Хей, Йоана! Това е Йоана от бъдещето. Вече си студентка! Да. За да отпразнуваме самостоятелният ти начин на живот, отиваме в Технополис, за да намерим 3 продукта, които ще улеснят живота ти. За моментите, в които сънят липсва, а критериите за кафето са все така високи. Относно храната, предлагам ти да не тормозиш вашите да ти изпращат храна в кутии. Instant Pot Duo Crisp Ultimate Lid комбинира готвенето под налягане и готвенето с горещ въздух, използвайки само един капак. И не на последно място, подсказвам ти, че съквартирантите ти няма да са фанатици на тема чистота. Да, за съжаление. Но за това е добре да имаш вертикална прахосмокачка Beko, с която лесно ще почистваш твоя нов дом. Успех!